Предаването се излъчва със съдействието на Ресторант Порто Малтезе. В предаването има продуктово позициониране. Ти бях ти обещала, че след края на нашата разходка ще има една изненада за теб. Да, аз ще чакам с търпение. Доведохте на едно специално място. Това всъщност е нашето прекрасно предаване Кухня в рая. Вау! Където, да, освен че е райски, готино и забавно, с теб ще направим нещо, което ще бъде различно. Надявам се и за теб, и за нашите зрители. Да, точно така ще готвиш, но ще готвиш нещо много вкусно и много различно, нетрадиционно. Хубаво е да кажа всъщност на нашите зрители, да те представя, защото освен моя приятелка, ти си нещо много повече от това. Ти си едно прекрасно младо момиче, работещо, успяващо в кариерата си. Наистина малко хора познавам аз, които на твоята крехка възраст са утвърдени в професията на журналист, за което браво. Освен това, ти успешно вървиш в сферата на модата и се развиваш. Носителка си на една прекрасна корона Лейди България, която корона, аз искам да уточня, че не се дава само за красота, защото да, има много конкурси за красота, но твоята е малко по-специална, тя обхваща и това, че си успяла наистина, а по-важното според мен е, че си успяла самичка, за което браво, сега ще успееш със сигурност и ще се справиш пак, аз съм убедена в това. Дай Боже, нека видим какво си ми приготвила. Сега е момента, преди началото, да обявим, че всъщност Бети, освен по заслуги, е в нашето предаване и с връзки, защото ние с нея имаме една много дългогодишна връзка. Ние сме приятелки вече, може би, повече от 10 години. Повече от 10, да. То толкова нещо време вече браковете ни издържат. Така че ние може да се каже, че имаме един брак с теб. Да, сполучлив обаче. Абсолютно изграден на взаимно уважение и добро приятелство. Другото, което искам да обявя още в началото, е, че това предаване е посветено на една специална дама, която много обичам аз, която със сигурност ти много обичаш. Това е Елза Методиева, майката на Бети, към която, ако някога съм имала грехове, че разхождам прекрасната й дъщеря по дискотеки, сега е момента аз да ги изчистя, защото Елза, виж, дъщеря ти я докарах в кухнята, тя ще готви и като твоя достойна дъщеря, тъй като ти си една страхотна кулинарка, се надявам този път да те надмине. Така, Бети, ще видим. Сега е момента да извикаме може би най-важният човек в това предаване, защото Кухня в рая няма как да съществува без Господ. Значи, той е един Господ на кухнята. Да, ние сме всъщност двата ангела тук, а той е основният, без който няма как да мине нито едно наше предаване. Не знам дали си чувала за него. Естествено, как няма да съм чувала. Това е шеф Милош и той е наистина много голям и сериозен шеф. Така, нека сега заедно с тебе да го извикаме. Той малко трудно излиза, дано да е в добро настроение този път. Няма как да ни излезе с две такива красиви дами. Време е за още една серия от нашите комедии и драми. Нека ти представя. Ела. Виж, труден е. Наистина е труден. Нека ти представя моята много близка приятелка Елизабет Методиева. Здравей, Елизабет. Тя не е случайен човек, тя е много сериозен човек, сериозен журналист. И естествено мис, каква да е друга. Нали знаеш, че аз най-обичам с миски да готвиш? Не знае да ти всегда приглашаваш тук миски. Кажи сега, какво ще ни предложиш този път и на какво ще ни научиш? Защото аз мятам, че вече много съм научена, всичко знам. Тебе повече няма да показвам. Значи те служи плюс 6. Днеска готвим филе лаврака в пергамент. En papilot се казва по-французски. Така, значи рецепт е прост. Всичко зеленчуки, които са тук служи, трябва да се порежу по-танко и слага се заедно в бумаго. Така, значи единствено проблема, аз съм изфилетирал лаврака, да се не мучите. Ти си страхотен вече. Втори проблем става kada treba da se запакuje пергамент, zato što će tu kada vam treba poveće vremena i така.
не знам, наш гост да готви Обичаш ли къщи. лаврак? Обичам всякаква риба, но Готвиш лаврак ли лаврак? Не. Готвиш Тук ясно лаврак, си сега призная, ще че не мога да готвя. Няма ми идва желание, отвътре, да? абсолютно. Просто ти все още си необвързана, що поне обичаш да ядеш? на ниво семейство. Риба, аскариди, А други да ги октопод. спреми, да? Да. Виж, тя има толкова дълга опашка от обожатели, която ходи след нея. Да, обожатели я готвят, да. Не й се налага да готви. Един я води на обяд, един я води на вечеря. Закуската и сервират в леглото. За какво му е на момичето да готви? И аз да съм и аз няма готва, бе. Па не е много дебела нещо, да ти казвам. Те после изразходва калориите. После плаща и фитнес, да. Той фитнесът е друг най-вероятно, те младите дами. Освен фитнеса, йогата. Всичко дължа, перфектна си фигура дължа на моите обожатели. Те се грижат за мен. Аха, добре. Така, значи, лаврак е изфилетиран. Значи, кажи браво, Милош. Що си Браво, мамо. Милош, благодаря ти, Милош. Ти си Така, прекрасен и значи, страхотен, Милош. всичко режемо на жулиен. Значи, гъба, една. Значи, как се казва? Пътладжан, Браво! пупернишки казва? син дома. Тиквичка, Браво! Как се казва? лук. Какой? Сега не. Червен, виждаш. Червен лук. Така, значи, чери. Я обичам чери, zato što su по-вкусни, чем големите домати. Така. Добре. Пети, той Алекс. още е в добро настроение, обаче внимавай, защото сърбите са много емоционални, пали моторите Става лошо. жестоко на моменти. Ти хочеш ли тикичко? Ами, хочу. Ти, Баклижан, хочеш? Така. Добре, šta nam još treba? Da vidimo. Da, česan. Česan задължително. Най-любимо ми е, обичаш. като ми дадеш чесън да режа. Обичаш ли чесънче? Много. После много, цял да. ден си мисля за тебе с този чесън. Обожавателima не смета чесънче. Така, добре. Idemo dalje. Znači, od trava koje slagamo, znači ja samo slagam, kako se казва? Мента. Кой е това? Глок валериан, мента, глок и валериан. Това е Магданоз. Минус пет. Гинг билова се казва това. -5. Добре, Как се почва. казва? Как се казва? Бети, той ни оценява при всяка грешка, пише там Елизабет, точки, как мила. се казва? Босилек. Браво! Ама мента и босилек си приличат. Evo ti +2. Сега, да, значи като го сбърках -5. +4. Айде. Като казах истина, +2. вярното, +2. Защо така си несправедлив? Sad, така. Домати всичко знаете, да? Да, Така. доматите ги познаваме. Това е. Магданоз. Браво! +1. Всички знаме Магданоз, да, можеш да знаеш. Виж сега, както после. той може да ни накара да изглеждаме глупави, друг не може. Ja vas просто morate da gotvite. Znači, ako ste gladni, ako ste žedni, morate da znate da gotvite i така. Znači, всичко режем на жулиен. Жулиен, опet ću da vam pokazvam. Вчера съм се Значи, порязала, така. когато готва, днес ще се допореже. Zato nisam ni teo da filetirаш Да, лаврака, разбираш? да, ще стане на кюфте от лаврак. А ти знаеш, че мога да приготвя много добри кюфтета. Да, я знам да ти От готвиш всякакви риби. по-добре кофтета. Лучето, значи, Това ли е жулиен? това е, да, Да. жулиен. В България жулиени са продълговати. По-дълговати са България. Да. В България no comment. Така. Значи това е жулиен. Да. Това е жулиен, това. Значи чери, по принцип оставit ćemo цели да буду, да их не режемо, Да, да те ще са са по-малко. много мънички и без това. Така. Само, че тия работи трябва да ги махнем все пак, нали, отгоре? Да, ако не че да ти стане зубо, махни. Така. Аз имам хубави зъби, нищо не остава между тях. Значи, nisam porezao batlađan. Батладжан. Значи, опит. Бе, ти гледаш, нали? Да. Даже за тук вече си помагам и аз. А ти уже повтаряш, право. Не губи време. Браво. Организирано момиче. Така. Човек, който работи с това неща. Така, чесънче само малко, ради ароме, значи по-танко, така. Бе, ти до вечера ще миришеш на чесън. Няма И, значи, измирисване kao što това sam от казал, ръцете. значи, Нищо не се притесня. До вечер нямам среща. Така. ona je već startirala, ona je već gotova. Да. Така, и, значи, после това, само да vam donesem podnose i da vam pokažem kako ćemo da всичко pakujemo. Да. Znači, slagamo zelenčuke, slagamo sol, peper, zehtinče, s vrha slagamo
филе лаврака, затварamo и... Ти слушаш ли? Да, слагаме... Чекай бе по-лако, че да порежеш то после. Куда бързаш? Тук слагам. Аз съм журналист, слушам на 3 места едновременно. Значи слагаме зехтинче. Колко имаш уши? 3. На 3 места слушаш. Да. Аз не слушам и за тебе, не се притеснявай. Той е това. Šta je ovo, брате? Хартия за печене. Оризова Оризова хартия. Или хартия за печене е това всъщност. Може да не е точно оризова. Чекай. Оризова хартия. Оризова хартия се яде, да? Знаете ли то? Ovo се не яде. Немай да погрешиш да ядеш това. Милош, в България на времето наистина му казаха оризова хартия и не се яде. Да, абсолютно. Значи, аз sad idem da uzmem posude gde ćemo da pravimo en papilot. Znači, ja ću da vam pokažem i znači, posle, ako niste zapamtili, znači idvaju minusi... Тя е запомнила и за мене. Запомнила? Няма минуси. Добре. Така, sad ще дойдем. Прибери си минусите и донеси какво ще ги режем. Аз вече станах много добра с рязането, да. Само нещо, днеска изказа ми е малко по-труден, защото стартирахме вече учебната година и определено тя е много по-трудна. Стартирането на учебната година се оказа много по-стресиращо за родителите, повярвайте ми хора, отколкото за учениците. Да си майка на пълен работен ден се оказа много трудно и изтощаващо. Затова съм си поканила всъщност нея, за да може докато си готвим да ми разказва как е ония другия хубавия живот, сладкия живот, как се ходи по заведения, как се спиш до когато си поискаш. Помниш ли? Здравей, Милош. Здравей. Нека продължим нататък. Ви ćete да говорите, да? Ona će da ti казваме. Добре. Значи, пергамент. Сега това ще е сложна работа тук. Не еде се. Не се яде пергамента. Значи, порежете всичко зеленчуки, слагамо ги тука. Да. Свърха слагамо рибото, сол, зехтинче, босилик, магданоз и малко бело вино. Слагамо зехтин. Много зехтин бе, Милош. Ще хъби материал. Да. Слагамо зеленчуки, слагамо рибото. Сега ще да вам покажем на риби како той всичко изглежда. Значи така, значи затварям ги, окрещам. Виж как на разсагу върти повече, за да ги обърка. Ти вече всичко знаеш како я въртим, що правим, да, така. Значи... Не мислех, че си концентриран и не ме слушаш какво говоря. Како казва наш гост, я слушам на 3 места. Разбираш ли? Да не си станал журналист тук в последно време. Да, съм. Гледам, че нещо леко измореничък ми изглеждаш. Така. На бомбон. Риба на бомбон. Конфета. Да. Така. Същото. Сте запамтили всичко? Всичко сме запамтили. Как я обичам kad mi ti казваш всичко съм запамтила и я долазим после 5 минути и давам минуси. Добре, сега ти не дей да долазиш после 5 минути. Остави ни малко време, тук ние си поговорим някакви работи. Ето изцапам и рибата. Поговорите някакви работи. Значи я вас оставям. Драги дами. Довиждане, драги Милош. Добре. Довиждания. До скоро. Нека сега да порежеме всичко. Удачи. Без да се порежеме ние. Без ние, да. Разкажи ми сега за светския начин на живот. Има ли нещо променило ли се във времето? И смяташ ли, че има истински светски живот в България? Аз смятам, че в България много от понятията са объркани като цяло, защото няма как човек да е известен само с това, че е известен. За мен един известен човек, ако трябва да е в светския живот и в хайлайфа, трябва да е известен с професията, с това, което е направил, това, което е оставил с гърба. Ти защо вече, като кажеш, че ти е писнал този светски начин на живот и кажеш, че още не можеш да готвиш, но подготвяй се за семейство, момиче? Ами то семейството се прави от 2 души, по принцип. Ще кажем на Милош, ще кажем да ти намери мъж от Сърбия. Обаче аз като го гледам, колко е лош на моменти, не знам дали е добра идея. Шегувам се. Все пак много си те обичам, не искам да те тормозят. Да ти викат, че не си порязала правилно салатата. Подготвяш ли се за конкурса и на който ще участваш, защото знам, че ще представиш България на световен конкурс. Да, разкажи ми за него повече. Какъв е този конкурс? Това е конкурса Top of the World. Значи Top of the World най-яката в света. Ще пращаме нашите момиче на най-яката в света. Моля да подкрепим най-якото ни момиче.
Благодаря, мерси. По принцип, това, което е... конкурсът трябваше да бъде в Анталия, но поради положението, което се намира в момента в Турция, беше отменено там, да няма световно мероприятие. Та къде ще ходиш? В Индия. В Индия? В Индия, в Ню Делхи, столицата, там ще бъде конкурса. Нали знаеш, че имаме приятел индиец? Помниш ли го нашия приятел индиец? Да, как го бях забравила. Значи, пак и там ще те наблюдаваме. Така че и там няма да бъдеш спокойна, и там ще бъдеш под контрол. Може да няма мъж, обаче пък със сигурност има майка и приятелки, които непрекъснато ме следят, така че... След нашето предаване най-вероятно вече ще имаш мъж, като сготвиш тук тия хубави работи. Не знам кой ще ти изпусне. Добре. Чакай малко, чакай, ние си говорим, стой, ние не бързаме, хубавите работи бавно стават. Защо ставаме толкова бавно? Не можем да претупаме нещата, после ще кажеш, че не е окей. Само се оправдаваш. Никога не се оправдавам, аз просто... Ти си се оправдаваш, да? Ми жени сме, оправдавам. Точно си говорихме, че си търся мъж и да ме запознаеш с някой сърбин. Имам едно скараджи, знаеш как е. Не. Значи Бети не я даваме никакви... Какво каза? Какъв каза, че е? Скараджия. Скараджия. Не, скараджия. Да ти прави чевапчета, кюфтета всеки ден. Аз не ям такива неща. Не може би тя им иска. Тя трябва да ходи да представят България на световен конкурс. Трябва да е слаба, да е финна, да е красива. Какви кебабчета? От кебабчета са дебеле. Не става кебабчета, нещо друго трябва да е. Добро. Някакъв по-така бизнесмен. Добро, що хочеш? Бизнесмен с умен, млад, красив. Умен, млад, красив бизнесмен. Умен, млад, красив. Да, много бизнесмен, богат. Да. Много богат и още. Много богат, да. Противно на всички миски, повечето, 90%, които се сватосват с футболисти, ние търсиме умни и красиви. Да, другото, което искам да ти кажа, че нашето момиче от малкото момичета, които сами си изкарват парите и си работи и си постига всичко самичка, така че аз тя толкова съм мъчила, дай някой малко да я погледа. Не погледа някой. Да. Има скараджи да те гледат цели ден. Да стига с този скараджи, не го искаме този скараджи. Той твърдо е решил, че ти ми намери мъж скараджи. Слабичка ли ти се виждам? Ти твоята жена скараджийка ли я намери? Не. Не, Айде сега, дай някой друг измисли. Нищо, слушай, ти сега като завършим емисию, ти ми напиши какви е там предиспозиция, разбираш? Добре. Резюме, що трябва. Така, това че утре в ресторанто да направим избор за мистера... Мистер мъж на Бети. Браво. Страхотни. Значи, страхотна плюс си. 10, Значи, плюс браво. 10, плюс 10. Сега да дам плюс 10. На дъската. За всичко. За цялостно творчество. Плюс 10. Ако имаше оценяване на глупостите казани по време на предаване, щях да съм... плюс 25. Щях да съм плюс 200 направо. Директно. Така, всичко сме порезали, всичко помниме на там. Всичко помните? Да. Не, само трябва да кажеш как да подредиме първо зеленчук. Първо, значи, доле слагате зеленчук. Значи, показвам, пергамент не се яде. Браво. Толкова добре ли е за долния лист? Не знам, показал съм ти. Добре. Не сещам се, забравил съм. Значи така, сол, пепер, бело вино и зехтинче. Повядай, приятелко любима, винаги ще обслужа тебе. Много благодаря. Да. Правите ли пергаменти? Правиме пергамент. Правиш ли? По цял ден. Значи тя става сутринта 2 пергамента и продължава. И тръгвам на работа. Да, След това се прибирам от работа, пак го правя и пак си тръгвам. Сега слагаме зехтина. Сега слагаме зехтин първо отдолу. Да. Как беше така? Виж, даже и красиво. Браво. Сега аз чак толкова красиво не мога, защото пак казваме с това семейното изкривяване, гледам всичко набързо да се случва. Добре, айде слагайте сега да зеленчуците. Ама трябва ли да ги редим по някакъв начин, да не кажеш после нещо не сте разбрали, вие сте много зле. Само слагайте. Я да те питам нещо. Това е нещо, аз като го приготвям, го посолявам, изчаквам да изтече една течност, която е горчива. Де сте прочитала? Не съм го прочела, просто така го правя, защото аз приготвям уникална гръцка мусака. Искам да направим едно предаване, в което аз да науча Милош как се прави гръцка мусака. Може. Искаш ли? Искам. Добре. Ама и аз трябва да науча нещо, не може само ти да ме научиш. Добре, казвам, готов съм, айде. Какво да правиш? Ти какво правиш? Редя го. Красиво при това. Добре, в детски сад ga редиш го. Това в превод е детската градина. Детската градина, да. Да. Аз съм в... А ти хочеш да ти изглежда естетски красиво, да? Да.
Аха, добре, ајде, нече да... Това ми е от друго е зодията. после. Зодиак? Да. А кој си зодиак? Дева. Дева, Всичко трябва да изглежда естетическо и красиво. Бети, ти още ли си по разкрасяването? Още си. Готова съм с разкрасяването. Ей, това беше много лошо. Само мораш да Как малко го- по-брзо, затоа што клиентът ќе умире там за маса, што ги појава нещата. Сега трябва да сложим магданоз. Виж сам, като са Браво. недоволни клиентите и Нали? Да. готвачите, ние като се появиме, всичко ще се нормализира. Слушај, видиш како е рецепт. Тая забележка. Лесен, Между хубав. другото, да, харесва ми много тази рецепта. Ми Значи, харесва, защото има много времете зеленчуци. можете да го готвите всеки ден. Значи, не е ништа тешко. Много зеленчуци има, няма пържене, което на мен Нема много ми пржен. харесва. Значи всичко се задушава. И е лавраче, което си е Така, класика. значи, слагайте филе. И отгоре слагаме бялото вино. Да. Добре, стани полако. Ти обичаш пепер, да? Много. Много обичаш? Онда слагай. Zato што тука готвимо за себе. Аз обичам от всякакви подправки, ама по-малко. Ето, солта. Де ти бре риба, бре? А риба хочеш ли да солиш и... Чакай малко, бе. Не има рецепт без риба, бре. Што е това? Ай, пак се изложихме. И тиквички си тука сложила. Не, бе, не съм тя. Те избягаха тя, видяха, те Какво ми избягаха. правиш тука? Не, добре, мора да плачам тука да очисти всичко Чакай после сега, тебе. стой, всичко под Само контрол. сол не съм сложила. Не се вълнувай, моля. Без излишни вълнения. Браво. Много красиво. Така и сега слагаме винцето леко, нали? Малко. Сад малко слагаш винцо. Чакай да не ми... Полеко, скупо, полеко. Ей, Още. колко да си стисне. Още. Страхотно. Бе, голяма съм. Браво. Голяма съм. Връщай вино. Браво. Връщам ти виното. Извинявай много, то всичко приключи, като каза, че е за готварство цели. Браво. Сад, да види моментът. Моментът истина. Чекай само. Сега чекай. Чакам. Чекай. Смо тука сложили две. Да, Че две ги въртиш ги. да. Как да ги върта, бе? Е така, нали? Така, да. Изпуснахме ми, да. Ми аз така бях тръгнала. Ей, Милош, ще ти купа очила. Не виждаш ти вече. Не виждам. Отпуска ти трябва. Браво. Значи, Бети, колко си добра в увъртането. Ели, Бети, ти си Да казвала го да, мисли, ти си той е казвала да не си готвила, бъдещият да? ти мъж. Как ще го Ти си въртиш, казвала да не си готвя? готвила. Готвя малко, но... Малко. Али повече обожавате ли, да? Знаеш как Обожавате готви? ли ще имам от днес, Значи по нали? телефона, като се обади, си поръча. Браво, добро си замотала този Замотала, това е, да замотая нещо е перфектно. сосиско си замотала перфектно. Ти знаеш колко мъже е замотала? Не съм много. Ама добре ги е замотала. Сложно ли става? Не, много е лесно. Няма Ти го нищо сложно и обясняваш. невъзможно. При нас ние сме По-добре го обяснявам, да? Много добре. Защото всеки По-добри от Алис най-добрите. казва да го лоше обяснявам. Бети може ли да готви и Бети как увива риба? Има ли друг като нея така да увие? Няма. Ти си. Не знам да съм я некоя супа ми е прекипела. Нищо, остави на съпата, сега кажи за Бети. Що, Ивайло? Ивайло, чакай, правим реклама на Бети. Моля те, Ивайло. Чекай, бе. Виждаш ли? Избяга. Абсолютно оставиха Добре, ни. шефа избяга, защото не иска да каже нищо лошо по отношение на другия шеф. Обаче на мен не ми пука, виж, това е най-хубаво готино, като си взимаш собствено предаване, можеш да си говориш Можеш да каквото си говориш, искаш, каквото си пожелаеш, да свобода си на обиждаш, словото. да си наплюеш всеки. Така че в моето предаване, кулинарно, в нашото, де добре и на Милош, Бети готви много добре. Няма кой да я бие. Бети готви по-добре, да. Нали? Супа ми изгорела. Ама кажи, Бети готви по-добре. Слушай, значи доказателство е да Бети си е сготвила. Много добре. Много добре. Значи без този минуса за босилком всичко нормално. Аз сме сега на училище и босилик. Сега мисли... Не, слушай, по принцип е, значи, как? Ми готвачи, да, егоисти, егоцентрични, обичamo да готвим, обичamo да едем, обичamo това всичко. Да, повечето леко сте така мръднали. Единствено, що не хватает нервов, що би си им показвали по 100 пути, 200 пути. Виж, на нас само поведнъж показваш.
Да, и Да. това И всичко ни е точно и сме си много готини и си Много, готвим. виждаш, значи аз съм ти точно всичко показват и си готвя. Айде сега да обърнем внимание малко и на зрителите, че Бети готви по-добре, това го разбрахме. Бети Тая готви риба по-добре. я завъртяхме, навихме в пергамент, Завъртяхме. пергамента не се яде. И какво става от тук насетне с пергамента и рибата? Къде отива тя да плува? Отива да плува в печко. Айде към Печко Рибо. Печко. И супата ли ще я носи? Преизгорело супото, да, ще да взема. Бети, дай да влезем вътре да видим има ли някой скараджия за тебе. Хайде, погледни кой ти се... Който ми допадне. Който ти допадне, го взимай направо. Толкова вкусно мирише, че аз мога да изям и хартията или просто вече съм ужасно Значи гладна. мисля, че сме се справили толкова добре. Милош да дойде да ни каже как се развива представя този? ястието, макар че аз мога и без представяне да го разгъна и просто да го изям. Но все пак от културна гледна точка продължавам да не мога да говоря днес. Добре, аз да се пробвам ли да го развия или да го изчакам? Нека да го изчакаме, защото ще те перне през ръцете и ще има минус 200. Остава българска Ето традиция. та-да-да-дам. Официалният момент на истината. Добре, значи šta prvo treba da se prekrstimo i da kazamo da li se u nas riba polučava ili se ne polučava. Znači така. Така ли я сервираме в хартията, Милош? Da, tako ja serviram u restorante u Hartija. Как мирише, уникално вкусно. Pogledaj što si napravila. Ti ne umeš da gotiš, razbiraš? Умея, нали? Умея. Umeješ, da. Умееме. Със Браво. сигурност. Учило ни се Помириши. много. Така. Не знам как да помиришат драгите зрители. Това е малко грубо от наша страна, така вкусачия. И така да ви дразним в момента. Риба има, храна има. Има Вилици храна, пак вилица. Сега, Това е коронния номер на Сега, ако Милош. хапне и не се отрови, всичко е наред. Много вкусно изглежда. Аз вече съм много гладна. И толкова лесно. Ти сега с поддържането на това тяло и форми и такива неща ядеш ли изобщо? Естествено, че ям. Аз имам сега съм на специален хранителен режим. Страхотен си. Знам. Айде, Бети, готви по-добре. И? Що казвате? Уникално е. Добре ли? Много хубаво. А? Страхотно е. Страхотно е. Виж kako ste sgotili. Страхотно сме Ja сготвили. vam ništa nisam pomagao. Sama Значи si сега, videla. ако някой ми пробва риба, докато се прибера, Ще има редичка. Опашка, Да, опашка. абсолютно. И аз така смятам. Опашка, да. Този път се спряхме добре, нали? Не сме трябва да свали много. Ne, Не сме правили големи гафове и издънки. ne. Еми, Dneska smo bili seriozni. да. за финал на нашето шоу ви казваме. Днеска се справихме прекрасно. Рецептата е много добра. Пригответе си я вкъщи. Видяхте колко е проста. И бъдете с нас и следващия път. Благодаря ви. Благодаря вам. Предаването се излъчи със съдействието на Ресторант Порто Малтезе. В предаването има продуктово позициониране.